17-та жалби са поступили към момента в административния съд в Стара Загора във връзка с провеждането на изборите за кметове и общински съветници на 25 октомври. Към настоящия момент са постъпили общо 17 жалби против решения на общинските избирателни комисии, против решения за избор на общински съветници в Стара Загора 10 жалби, в Общински съвет Братя Даскалови 2 жалби и по една жалба за Общински съвет Чирпан, Общински съвет Николаево, кмет на община Братя Даскалови и кмет на кметствата в село Самуилово и в село Черна гора. По жалбите са образувани 17 административни дела. Всички жалби срещу решението на Общинската избирателна комисия за избор на Общински съвет Стара Загора ще бъдат обединени в едно производство. По първата постъпила жалба уточни председателят на административния съд в областния град. Разглеждането на делата ще бъде в кратък срок. Изборният кодекс предвижда изключително кратки срокове за разглеждане на делото. Предстои всеки съдия-докладчик да разгледа редовността на жалбата, да прецени нейната допустимост и след това в 7-дневен срок да насрочи съдебно заседание по делото. Най-често нарушенията, за които се твърди в жалбите до съда, са за поправки в протоколите на секционните избирателни комисии и неправилно отразени преференции. Най-често споменаваните нарушения, това са извършени поправки в протоколите на секционните избирателни комисии, несъвпадения в числата след пресмятане на отразените гласове, неправилно отразени преференции и в този смисъл. В жалбите основно има искане за отмяна на решенията на ОИК и за повторно преброяване на бюлетините. Сред жалбите са тези на кандидати за общински съветници от Реформаторски блок, както и на техни колеги от Коалиция Народен съюз. Образувано е и дело по жалба на Никола Будаков, кандидат за общински съветник от БСП, община Братя Даскалови. Тя е против решение за определяне резултатите за избиране на общински съветници. Друг кандидат за общински съветник Никола Радевски се жалва до съда във връзка с неотчетени бюлетини за общински съветници, преференциален вот на партия АБВ в две избирателни секции в Черпан. Образувани са и други дела.